И здравей, здрави зрители! Аз съм Ендер Бос. И тук с мен е Металка малък. И сега ще гледам на CS. Да знаете хора, като отиде на другия си компютър, тогава ще оправя там програмата. Защото канала ми нещо... Къде е оня бодибилдинг, бе? Какъв бодибилдинг, бе? Къде са правихме? А, то не е в сервера. Дами и господа, ние са правим на жени пред един. Да. Много е забавно. Трябва да питате. И чакай, че се намаля малко слушалките, защото на клипа може да е баяси. Аз се сега мога от тебе. Чак, че спрат поделени екран. Къде? Мара, гъле! Някакъв ми звони с 15-4. Изчакай малко, е сега. Е сега ще отгуша. Ще отдържа, е сега. И да, той е малко там някакъв номер му звънял. И аз ще играя малко сам на CS. На Фурия. Ало. И да, той е тук. Аз съм във Фуриана. Два е. Във Фуриана, аз го нямам. А, ето. Що се го променили? Няма скинове вече. Що това не е това Фуриан? Ми дай ми друг, дай ми това Фурен. Ох, това по-забавен, защото няма скинове. Не. Кам има ли? Ещо няма кам. И тук е патроните ти свършват. Да. Къде е другия руспедера? Е, сега съм кадър на мен. То плант на бомбата. Не, не е заложено. Мишо, изписа тогава плант на бомбата. А? Кво направи това, бе? Това ма слайна, защото е нуб. А, пък е в базата. Да, на първата секунда го убих. Сериозно? Да. Е, о, тук има хоминг. Сега ще го саднем. Ела, лапка горе. Върни само асатато. Идвам, Джак. Ела да видиш нещо. Къде бе? Това съм. Е, видях го! Язо ми е пляж.
Да! Руспиди раз! Ако беше убил, имаше още двама, които са АФК. Аз стоям да ги взема. Ой, аз имам граната. Къде си, бе? И че ли се спомня? Абе! Къде е тази руската пътка? Не чакалят на сърцето. Педал! 4-2. Едните двама са апка, така че не бе. Видях един от кавиной. Аре бе, това ще ми вземе апкътата, бе! О, взех един. Найс. Аз съчувам на най-бъгнатото място. И аз е там горе. Бутолка чикса. Йееее! Никой няма да ме намери тук. От към може да качвам? Не. Аз съм тук горе. Аз съм супер крайф, напиша шоп. Шоп. Ях ли е крайфа? Мхм. Някакъв нахръв. Никой няма да напитне така. О, ще аз вас намери го още по-бъгнато място. АФК. Ке купи АФК. Господи, пише браво. Салут. Какъв салут, бе? Шоп. Е, за да се кача на моето бъгнатото място, качих се. Виждаш ли ма? Къде? Виж на видях ма? Я гору се пазарас. А му скочим на оня. Колко струва супер кнайфа? 10 хиляди. Супер найф, супер найф. Аре, аз пак търчих на моите бурната ме, аз даже намерих и много по-хво. Виж ма къде съм. Виж ма мене. Добре, идва, идва, идва. Ти ги изнеси двама. Няма ги. А, факътата! Ние сме руспи да раз и печели. Много съм добър, брат. Яаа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 аa Някой е руспедерас, като е джифм върлен гранат. Аз не си псувал, бе. Педал. А, поймай си. Има два АФК.
То, защото единия беше, то единия се мърдаше. I can feel my face, but I love it. Бързо! Ние сме в космоса. Иначе и хетка му биха. Ничем не залагам бомбата. Педал. Единият в нашата база е възобикаля. Насата е. И вече не е насата. Съм 12 от 0. Според тебе мога ли да играя фулиан? Не. Да бе. Я се виж скоро, я се виж моя. Убихме жълто Дана, ел. А чакай, стой ти! Престани, защото ще му я задеш. Виж ме къде съм. Виждам. Опа, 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 долу базата съм! Айде ме. Виж ме къде съм! Ти ги убих с една граната, брат. Аз съм на най-бъгнатото място се. Отчел на най-бъгнато. Виж ме къде съм! Ай, дърпа, то някак ме оцели. Къде заложих, че бе? На, къде може? Ай, добре, идва. Не, той идва, той идва, ще види! Къде бе, младеж? Много сме добри, брат. Наш отбор, да. Вай се едно от нула сам, брат. Чакала. Педал. А, тъй, четирмата ги взехме. Аз дед съм 23 от 0.
А, не стреляй, бе. Че, брат, си на узле? Няма го бараш, наш. Ай, бе! Искам да го заколям! Искам да го заколям. 26 от 0. Да бе скор. Forever. Още един зет. Let's go! Fuck! Fuck! Аз трябва да бягам напред и той скочи пред мене! Не съм ба. Let's go! Ето спот никой не бях с граната. Хедшот. Залагам бомбата. Пант, пант! Ръвах е бил хак. Един чакат горе на кашоните. Какви кашони, бе? Брат, чакалят, не си струва да ходиш. Админа! Това ли е админа? Да бе, ето РЛХ, Слай, Кетсуп. Пак? Ааа! Хайп! Бомбата! Аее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 
Защото може би си супер кмет. Да, да, бе! Ай, вземи се, бе. А, поемай си. Най-сетна играча съм 32 от 1. Много хубав резултат имам. Let's go! Ааа, кетчуп! Кетчуп. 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 Педали! Ще убият ми дек. Бързо! Убих един гранада. Съм първи, маджефака. Аз съм първи. Педал. А че, брат, бъгна ми гранатата! Кво прещи? Фърля ми флашка. Я съм бъгна нук. Бъгнах мапа! Как бе? Бай, бъгнах мапа! Опа, как е? Как беше бомбата? Добре ли ме се отръзи? Има тук педали. Ари бе! Тор педал! С терминатора. 15 на 84 кръв. Е, то откъде знае, че е тука? Да се избере. Що са на другата, бе? Едва е направя с него. Имаш един разпадара. Видях го. Вече го нямам. Фак! Да, бе, спермо! Ферми при баня НАТО. Педал. Не, джи-джи.
Бафутката майна. Педал. Бати гадни ти деца. Да, този терминатор. Да му се наебе терминатора. Терминатор Генезис. Тук горе е на кашона. Let's go, фърливам се. А какво киле? Еко, радвай се, че си 35 от 4. Аз ако сега съм пак към тър, няма, този сервер го трия. Не ме интересува, ня игра в този сервер повече. Yes. Лати, лапешкия сервер. Гледай, човек! USP. Бъдното ми пистолет. Педал. Едал. Аре да отидем в другия форен. Аре в другия форен. Аре дай другото епи на сервер. Аре няма го бе, аре мухни! Увенчавте без нямам го, ти дай ми го. Ми нали си го беше написал някъде, дай ми го. Аз не съм го написал, аз ти го диктувам, защото така каза. Ами добре, аре диктувай ми го. Аз го нямам, не го ли разбра? Що? Дърпа. Да, бе, да. И добре хора, аз бях да бъгерен коменти и чао.